И сега един въпрос от наш зрител. Исусе, вярваш ли в непорочното зачатие? Както е казал Наполеон, всички жени са курви с изключение на майка ми, но само моята, помнете! Един въпрос от един архитект в ВИАС. Баща ти е великият архитект. Ти защо не учиш в ВИАС? За какво ми да уча? Аз имам фалшива диплома. Пък и съм постигнал вече всичко в този живот, ако мога така да се изразя. Все пак аз съм сина му. И не ми трябва да уча. Може да ме наричате Jesus. Jesus. You can call me Jesus. Вау! Това звучи като Jay-Z. И като говорим за рап, тук имаше един въпрос от един зрител. Обичаш ли рап? Да, мен, йо! Слушам черна музика, разбира се, слушам кой не слуша. Слушам рапец, както вие го наричате, черна музика. Често казано, прибрах най-добрите горе при мен да ми пеят на уше, защото много им се кефа. Само Нотория си Топак по цел да ми пеят на ухо. А от Дърти още не записва, защото трудно свиква с живота. Още му е малко трудно да се насити на момичетата горе. За щастие добре, че не забременяват, иначе щехме да имаме първите черни ангели, които псуват. Здраве да е! Понеже виждам, че се разхожда с една китарка, би ли свирил нещо на нашите зрители и ще е любопитно да видим за какво пеете горе в рая, Jesus! Знам една мръсна песен за майка ми, сега ще ви я покажа. Oh, Mary, sweet Mary, sweet... Не мога да я пея. Тата ще сърди. Забравих блуз схемата, как беше? Сега е. Исус обича децата. Come to Jesus. Come to Jesus. Ела при Исус да посвириш на неговата божествена китара. Седни тук. Внимавай с божествен инструмент. Идват още фенове. Как си, приятелю? Добре. Жив и здрав да си. Ти ще станеш музикант. Имам чувства за тебе. Ще ми тежи. Ще ти тежи? Да. Кое ще ти тежи, бе, приятелю? Китарата. Китарата? Добре. Да. Върви по своя божествен път и след 20 години, когато вече можеш да носиш китари, пак се върни. Айде. Чао! Малък приятелю. Джими ме учеше. Джими ме учеше, да забравих. Fucking shit. Джими! Jesus Christ! Jesus Christus! Jesus Christ! Jesus! Jesus! Сега, приятели, въпреки моята бъдеща рап кариера като Jesus, ще изсвиря първото ми блуз парче. Чай. Парчето следното. You can call me Jesus. My father is God. You can call me Jesus. And my mother is God too. You can call me Jesus. My brother is Dick. My brother is Dick and it's called Nicky Kunchev. Yeah. Вау!
Добре, и сега един малко шокиращ въпрос. Ще го перефразирам леко. Употребяваш ли наркотици и ако да, какви? Естествено, бата. Що за въпрос? Аз съм... за моите наркотици вие дори нямате имена. Както и да е, понякога, когато свърша кинтите, слизам тук долу на земята и шиткам наляво надясно. Нали мога да мултиплицирам всичко, лесно приготвям дозите. И сега последният ни традиционен въпрос. Какво ще пожелаеш на нашите зрители? Винаги съм се чудил какво трябва да измисля за финал. Да кажа на моите хора, все пак това ми е първото живо телевизионно предаване от 2000 години насам. Първото ми появяване пред хора един вид, но реших да ви кажа истината. Затова тя е следната. Хора, имате няколко години живот преди глобалното затопляне и епидемиите да ви довършат. Затова използвайте ги готино, подяволите, плътелите. Ще се видим скоро с вас. Чао! Listen to Jesus, my man! Jesus! Yeah! Благодаря ти, Jesus! Благодаря ти, ние винаги ще сме с теб. И сега нашите зрители могат да останат с програмата на телевизия. Преди това само искам да ви кажа, че следващата седмица тук ще бъде един наш гост, който едва ли сте очаквали. Той е не по-малко ексклузивен от Исус или Jesus и е продал доста от своите албуми. Неговото име е Елвис. Затова останете с нас и следващата седмица, когато край на рока ще е тук при нас, специално в Time Out!